Искаме там на стената да пише Пейо Яворов. Няма проблем, човек. Както искаш ще го направим. Както искаш ще го направим. Ти кой си купи почките, кой си купи буквите, кой си купи маркерите. Ще го направим, ще го нагласим. Въобще не се притесняй. А не ми звъни в момента, зеца ми, както искаш ще го направим. Пейо, Пейо, Пена, Пеню, както искаш, всекак мога ти го напиша, разбираш? Всекак ще ти го направя, не се притесняй. Ето, нагласихме ти го. Сети ли се? Не ти ли харесва така? Ама, Пейо се пише с R малък Йо. Не моля го правиш. Така харесва ли ти? Ама не бе, човек, ние нали говорихме да го направиш по друг начин. Абе не бе, човек, това само аз и ти си го знаеме. Са, какво искаш да го направя? Искаш селото да го изстреля ли? Не мога така, само с тебе не се разбирам. Сети ли се? Чакай малко тук. Са, Иван Вазов е написал история, особено българска. Спокойно бе, човек, спокойно бе. Това само аз и ти ще го знаеме.